Тази седмица организирам първото си Valentine's Day парти, така че хайде да украсим за него заедно. Може би се чудите защо се занимавам с това нещо. В началото на годината с приятелките ми осъзнахме, че живота ни е крайно еднообразен. Общо взето само работим, спортуваме, шетаме, тук-там ходим на кафенета и разходки и буквално това е. Затова в началото на 2026 си обещахме, че ще правим възможно най-много сайт квестове, за да превърнем годината си от мрачна към магична. Вече съм организирала няколко подобни партита и в резултат много добре знам, че винаги фокуса на декорацията е масата, но за съжаление нея мога да я декорирам в последния момент, а сега ми се налага да декорирам останалата част на помещението няколко дни по-рано. Въпреки това ще ви покажа няколко детайла, които купих за масата. Супер бюджетна идея с нещо, което най-вероятно вече имате вкъщи. Свещник. Купувате просто свещи, които пасват на украсата и на темата, която сте се заложили за партито. Ако нямам подходящ цвят покривка вече вкъщи, просто купувам еднократна и естествено салфетки в съответния цвят. Останалото помещение украсявам с балони и панделки, като абсолютно винаги се старая да има поне една стена или някакво пространство, в което да стават много хубави снимки. В този случай това е стената с панделки. Миналата година за рождения ми ден украсата беше много подобна, така че този път украсяването ми беше много лесно, защото направих почти същото нещо. За храната също съм измислила страхотни бюджетни решения, които съм ги скрила ето тук. Последвайте ме, за да не изпуснете идеите.